React е много неща. React е група организация на едни страхотни хора, които правят всичко по силите си, за да реализират това, с което се захванали и да помогнат на ни страхотни деца. Защото обичам да помагам. Защото подкрепям каузите и ми вярвам в тях. Защото вярвам в това, че тези деца заслужават втори шанс. Някакси React е много голяма част от всичко в Вуя, в Ракитово. Всяко идване на някой от React, там независимо кой е едно преживяване за децата. Чака се с огромно нетърпение. Така че React е празник в Ракитово. За децата в Ракитово може да се направят безобразно много неща. React са хората, които имат страхотни идеи, имат страхотен екип от доброволци, от хора, които им помагат да реализират идеите си и просто трябва да им се даде по-голям шанс и тласък на децата, за да, като излезнат оттам, да успеят да се справят с нещата, които ги чакат. След работата ни там се надявам всеки един от тях да е взел по нещо от целия ни процес на комуникация и на обучение, който успее да му помогне след като излезне оттам.